FineLift е софтуер, предназначен за всички занимаващи се с проектиране, производство и монтаж на асансьори и е единствената програма от този тип, изцяло преведена на български език. Тя е снабдена с чертожен модул, който е познат като интерфейс и включва всички видове CAD команди. След като влезем в изчислителния модул, първо задаваме анализ на трафика. Там може да въведем някои основни показатели с помощта на данни от допълнителни библиотеки и таблици за улеснения. Анализа на трафика е съобразен спрямо стандарта за транспортни системи в сгради D2010. Въвеждат се параметри като брой етажи, брой асансьори, разстояние между етажите, тегло на асансьора, скорост и така нататък. След като вкараме необходимите ни данни, всички резултати ще бъдат пресметнати автоматично. В общите спецификации може да определите типа на асансьор, какъв е типа на повдигане, брой пътници и други. Тук определяме и по кой стандарт ще изчисляваме между N81.1 и N81.20. В техническите данни въвеждаме брой предпазни съоръжения, местоположение на машинното помещение, както и други параметри. Накрая определяме броя на плъзгачите и какви данни да съдържа нашата документация. При стоманените въжета може да посочим желания диаметър, като новите изчисления ще бъдат генерирани автоматично. Може да посочим допълнителни данни за изчисление на плъзгача, цилиндъра и захранващата тръба. При сметките на мощността трябва само да определим помпата и мотора от вече подадените ни данни от програмата. В менюто за водещите релси трябва да определим още няколко показателя, като от бутона водещи релси може да видим техните изчисления и допустимите норми за тях. От менюто за буфера трябва да следваме подадените ни данни от програмата и да изберем желания тип буфер. Цялата документация на нашия проект е вече налична на български език и може да бъде препратена за допълнителна обработка на Word или Excel. След това може да се върнем на изчислителния модул и всички наши изчисления и подадени данни ще бъдат генерирани в необходимите ни чертежи. FineLift е изключително мощен продукт за изчисление на асансьори и улеснява значително вашата работа. Може да свалите 30-дневна пълна версия на www.4mcat.bg.